Къде ще спя тази нощ? Провикна се моряка. Ела при мен! Шепти девойка със нежен глас. Аз имам игла там да забуда. Провикна се моряка. Коце! Защо са ти цял кашон ароматизатори? Ароматизатори. Това супер ароматизатори, професоре. Те убиват всякаква миризма. За магазина са. Ако питаш мен, само с ароматизатори няма да стане. Не му ли трябва малко ремонт? Там не са правени никакви подобрения, откакто е отворен. И, Шуре, това професорите сте големи идиоти, да знаеш. Аз не мога собствената си къща да ремонтирам, той иска магазина. Е, че тя нали изгоря? Е, да, бе. Гледай сега. Това са ароматизатори във формата на рибка. Като ги накача, хората си помислят, че е окраса. Е, тази жълтата като тебе. Последния път, като идвах, ти обърнах специално внимание, че фризерът ти не е наред. Изобщо не съм те чул. То фризер така гърми, че по някой път ръкомахам, за да се разбера с клиентите. Нали това ти обяснява? Същия е като нашия в бан. Там държахме високочувствителни проби от фитоводорасли. И така отлагахме, отлагахме, отлагахме да го поправим и накрая изгърмя. Еми, това е, защото вие професорите сте много умни, бе, професоре. Аз ти кажа. Един боц долу вляво и спира да бочи за 2 часа. А с водораслите какво стана? Какво? Изхвърлихме цялата реколта. Не. Развиха патоген. Каква работа, професоре? Вие си държите водорасли в хладилника и аз си държа водорасли в хладилника. Става разлика, че моя водорасъл е по-голем от твоя. Е, са хубава работа. Професоре! Отвън мирише на нещо вкусно. Какво става тук? Сядай. О, Боже. Така. Падам, какво е това? Това е талапия с рататуй. Това е шницел от мерлуза. Това е пържен сом с гъбен сос. А това е скумрия с сос. Скурдаля по-бургаски. Да. Много вкусно мирише всичко. А това там какво е? Това е вечерята на Коцето. Пълнено пиле с кебапчета и кюфтета гарнирано с бейби пържолки. Разбирам. За висок мъж, висок холестерол. Да. Остави го, Коцето. Мамо, решила съм да участвам в едно телевизионно кулинарно предаване и ми трябва мнението на експерт. Тоест твоето. Дай да пробвам. Добре. Дай, че ще почна с пръсти. Заповядай. Кое да пробвам? Талапия с рататуй. Рататуй? Риба, риба, по цял ден, но гадна риба. Е, това е нещо човешко. Истината е, че готвиш превъзходно. Много е вкусно. Жалко, че ще се провалиш. Защо? А как защо? Защото ти пред публика се панираш. Заприличваш на варен рак върху електрически стол. Ставаш цялата червена и почваш да се тресеш. Кой ще го търпи това? Не е хубаво. Благодаря ти за моралната подкрепа. На разположение сме. Емиля, защо не си бъднеш малко рибка? Що? Помага при възрастните хора, против склероза. Показателите ми са перфектни. Виж какво? Това е много вкусно. Ама ти си... Гледай сега, що плача? Как мислиш, дали ставам за телевизионна звезда? Си, сори, но природата зове. О,
Кажеш, трябва да понамалиш черния пипер на кебапчетата. И на филето май му е множко бялото вино. Не, това май е от живата бира, дето я пихме с Милко. Добре ли си? Как? Я кажи сега, каква е тази работа с телевизията? Виждаш ли тази тетрадка? Тук са събрани всичките ми 10 годишни експерименти в кухнята. 184 оригинални рецепти, които ще ми позволят да спечеля Николуденския телевизионен конкурс. Браво, моето момиче. Точно така ти искам. Няма се даваш на тая дърта. Жена, която само ти завижда, че си млада и умееш да готвиш. Ми да. То тея 1000 лева награда не са нищо пред това да и натрия носа веднъж завинаги. 1000 лева? Ще си купоня кухненския робот. Страхотен е. Да, добре. Е, то за 1000 лева човек може да си вземе и фризер. Може. Лека нощ. Айде, лека. И... Пак ли? Пак. Къде ми е тетрадката? По български или по математика? Тетрадката с рецептите. Снощи я сложих в нощното шкафче, сега няма. Ама за какво ми е притрябвала тетрадката ти с рецептите? Знаеш много добре, че аз доближавам печката само в два случая. Или когато от това зависи имиджа, или живота ми. И то в този ред. Ти си единственият човек, който извлича някакво необяснимо, отвратително удоволствие от това да се проваля. Нима? Да. Помниш ли в трети клас? Какво стана? Като ми изхвърли балетната униформа. Да, ама го направи го за твое добро. В трети клас ти беше едно... дебело дете. И как може да кажеш на 10 годишно дете, че е дебело? Еми, какво да му кажа, като е дебело? Да му кажа, че е тлъстичко. Мамо! Ей, какво, айде? Винаги искаш да ме изкараш някакво чудовище. А ти помниш ли, когато треньорката ти отне соловото изпълнение в Лебедово езеро, а? Да. Е? Що го направи? Защото ти ми каза, че съм танцувала много добре и не било честно спрямо другите. Да, бе. Направи го, защото по време на репетиции целият екип изпокапваха от смях на земята. Докато ти в центъра се пъчеше да правиш някакъв пирует. Излъгала си ме. И защо го направи? Айде пак, аз съм виновна. Мамо, ти никога не си ме подкрепя в преследването на мечтите ми. Анастасия Миришка, какви мечти? Какви мечти след като ти се омъжи за един продавач на риба с поведение на примат и родихте два близнака, които са бащичко цели. Хвани един и удари другия. Мамо, аз исках да свиря на цук тромбон. Бе, как бе, маме, ще свириш на цук тромбон с тия малки ръчички? Как ще движиш цука на тромбон? Като ти каза мама да вземе флейтичка, защо не се съгласи? Защото исках цук тромбон. Ми сега ще купим един цук тромбон, защото ръчичките ти са по-дълги. Искаш ли, мама? Мама ще купи един цук тромбон. Телефонът ти звъни.
Пе, кой ли ме търси по това време? Виж да е. Някакъв непознат номер. Ало? Ишли? Ишли? Мамо, моля те, намери някаква работа в другата стая. Този филм сме гледали десетки пъти, плюс това е не само една жена, която е облечена като мъж. Ай, малко воля да е. От време на време не е лошо да правим нещо заедно. Защо да не е нещо, което правят нормалните хора? Какво, да гледаме сапунни сериали или да си говорим за болести? Кой беше? Милко. Ти пък много му се зарадва на тоя Милко. Да не е станало нещо с жена му. Не. Не, просто ми съобщи един много важен резултат. Един матч. Пика на сезона. Коя програма? BTV Action. Дай да гледаме матч. Да гледаме филм. Що да не гледаме матч? Не. Ето, матч. Ти защо не искаш да го пуснем? Кажи да. Това е матч от африканското първенство. Аз съм расист. Е, честен кръст. Лъжиш ме. Лъчко, е сега най-любимия ми момент. Е сега Джак Спарал се прехвърля от грота, от пизана, и оттам се прасва в бушприта. И мен да ме накара да играя алкохолизиран, малумен пират с отвратителна прическа 4 пъти подред, и аз ще искам да се прасна в бушприта. И какво казваш, Милко? Що толкова негативно? Милко. Не мога да не те призная. Това да свиеш рецептите на жена ти, за да се явиш в кулинарно-телевизионно предаване, нямам по-голямата пъти от това. Обаче, вас съм ви виждал някъде. Предполагам нещо по телевизията, сигурно някое предаване. Едва ли не се снимам, асистент съм. Е, бива ли такава работа? Толкова красива. Хем красива, хем умна, щом сте асистент. Милко, Милко, каква е тази трета страна, бе, братче? Милко, извикахте да ми помагаш въобще... Айде, бе, братче, според мен, подписвай. Няма кой знае какво. Такова красиво момиче не може да се подиграва с тебе, да те лъже. Договорът е стандартен. Ето да. Точно тази част е най-важната. Аз не мога да се схвана тук... Тая част с неустойката от 2000 лева. Ами, вижте, това е... Продуцентите по този начин са се опитали да се подсигурят. И на другата страница. Сега си Слънче, тука съм с Милко. Съм. Играем на шах. Какъв шах, бе? Сега с Милко играем шах. Чакай, какъв шах ми? Махай се, бе. Къде е Милко? Тук що си отиде. Бързаше нещо. Ти от кога играеш шах? Морски. Коци, реших да участвам в кулинарното предаване въпреки майка ми. Послушах съветите ти от миналата нощ и изпратих рецепта в шоуто. Много хубаво. Знаех, че ще зарадва. Звъннаха ли ти вече? Още не. Ще ходя, донеса малко плод.
Я, взял си телефонче. Не е мой. А на... на Милко е. И от кога Милко играе шах и има розов телефон? Живот. Костадине, не ме мутай. Милко може да е идиот, но не е гей. А знаеш ли, че ходи на йога? А знаеш ли, че мога да звъна на жена му? Е, що ще извъниш? Тата ме свикна с тази идея. Костадине. О, слабо. Мислиш, че съм го изгубил. Мерси. Твой ли? Да. Не, на жена ми е... Аз му го изгубих в един ресторант, бар. Под бара на ресторанта. Чао. Айде, всичко добро. Много поздрави на жена ти. Мерси, ще й предам. Чао. Това Милко изобщо не може да лъжи. 100% си има любовница. Любовник? Само... Ви с Милко шах ли играхте? Колко е часа, Костадине? Е, ти за това ли ме чакаш? Що не си погледна на телефона? Погледна го. Всичките 32 пъти, в които ти звънях, а твоя беше изключен. Последния път, като погледнах, беше 10:30. Е, то станало късно. Аз ще го си лягам. Не! Първо ще кажеш, защо се прибираш по това време? Чаках Марчо. Беше с бушчето до Гърция да вземе риба. Спрели го на границата. Една риба ме шибна странично. Но той, Марчо, защо не ти се обади сутринта? Ами рибата? Буса е с фризер. Просто трябваше да се върне обратно веднага. Трябва да натовари още риба. Наближава ли кул ден? Ти защо излезе толкова рано сутринта? Ми, защото да се поразходя, исках се раздвижа. С колата. Анастасия, айде, моля ти се, не ми дръж такъв тон. Няма. Отивам до банята да си скъпя. Моля ти се. Без това, знаеш колко се нервирам? Като изпуснахме една касетка с риба, като ме затрупа, само това. Айде, не ми се разправя. Марчо. Да дадат наградата на някакви бейби октопочета. Ти от джурито, баба им все бейби октопочета яла. Ма и ти пък, Коце, сега искаш такова засукано кулинарно предаване да го спечелиш с скумрия суп, човек. Еми, мислиш, че е ароматно. Е, ароматно. Добре, че поне е утешителна награда. Его е. Чакай сега, тук и сертификата има. Костадин Коцев, за най-тъжно изглеждаща манджа. Та е! Махай се! Чакай! Къде я чакам? Тук трябва да е просто, като мога да е сложно, нали? Много ясно. Десет и 43. Какво е това? Подарък за любовницата. Видя ли? И подарък я купил. Не мога да си представя друга жена да легне с него. Значи нямаш въображение. Е. То още малко въображение в тази посока и ще навлезем в научната фантастика.
От пръв поглед личи, че няма 2 лева в джоба си да се усмихне. Това няма никакво значение. Да, и е толкова семпъл, равен, плосък, тъп. Една приказка с него не можеш да размениш. За какво ще си говоря с тази жена? А кой е казал, че трябва да си говорят? И какво да правят? Да седнат, да пият бира и да гледат мача. Кочето може да е всякакъв. Но в леглото е невероятен. Айде. Анастасия. Какво, Анастасия? Кажи колко си добър. Да, кажи ми колко си добър, аз ще ти повярвам. Я не му нареждай. Коци, кажи, че си имаш любовница. Моля? Моля те. Ма коя ще го хареса с този нос? Че какво му е на носа? И... Римски нос. Да, стига до Рим. Оттатък до туша. Айде, престанете вече и двете. Нямам любовница. Как така? Ами, така. Просто трябва да ти кажа нещо. Аз откраднах тетрадката с рецептите и закъснявам, защото се снимам в това кулинарно предаване. Видя ли? Ти го подозираш, че излиза, за да ти изневерява. В същото време той унищожава поредната ти мечта. Коце, коце, коце. Какво става, бе, Коце? Кво е това? Шуре, що отваряш хладилника, бе? Видиш ли, че е фраш с риба? Нали си спомняш, че ти говорих за един фризер, дет може да се развали? Е, развали се! А, не, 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 не. Така няма да стане. Така няма да стане. Като вземем предвид квадратурата на къщата, на скоростта и движението на въздуха, и така ще ни трябват... 79 часа и 3-4 минути. Или, например... 117 такива дезодоранта. Е, много хубав Никол да се очерта, ама много хубав, Шуре.